Здравейте, аз съм Аня от Ножици. В този канал моята задача е да вдъхновявам всеки, който е готов и има желание да работи за едно по-красиво бъдеще, да вярва в себе си и да следва пътя на мечтите си. В това видео ще ви разкажа за едно, може би за най-важното умение, което придобих през последните години, откакто започнах да правя собствен бизнес. Това е едно умение, за което мене лично ме беше много страх, имах много бариери спрямо него, но в същото време е умението, което смятам, че всеки човек трябва да придобие и абсолютно всеки човек трябва да владее. Това е да можеш да продаваш. Независимо какво се случи с бизнеса ти, с тебе, с работата ти, ако можеш да продаваш, нямаш абсолютно никакъв проблем, защото всичко в човешките ни взаимоотношения по някакъв начин е свързано с продажбата. Правя това видео, за да ви разкажа това, което е свързано с моя опит, това, което на мене ми помага да продавам. В момента продавам нещо, което се продава много трудно. Това са услуги в България, а освен това продавам скъпи услуги в България. Така че мисля, че информацията, която ще споделя, ще ви бъде много полезна. И искам да започна обаче с това, че трябва първо да обясня и вие да разберете каква е същината на продажбите. Повечето хора смятат, че да продаваш е нещо гадно, че е нещо кофти. Влизат в продажбата, в срещата с нагласата, че ще вземат парите на отсрещния човек, че по някакъв начин трябва да го изманипулират, за да му вземат парите, а не трябва да е така. Ако влезеш в среща с такава нагласа, продаваш продукт, който не е окей, просто искаш да вземеш парите на човека, човека от среща ти усеща емоцията. Той усеща това, че ти искаш да го излъжеш. Освен това, ти имаш една страхотна, огромна бариера, сложена пред тебе и дори да продадеш емоцията, с която ще си продал, ще бъде толкова отвратителна, че ще те преследва и в следващите дни. Това нещо аз никога не съм го правила, не го правя, не го препоръчвам. В продажба трябва да влезеш, въпреки че тук трябва да спомена, че аз също съм имала ограничаващи вярвания спрямо парите, които искаме от хората, едва ли не. А семейството ми, обществото ме е научило, че да си богат не е окей, че да продаваш и да вземаш парите на хората не е окей, ама всъщност е окей, ти трябва да живееш, ти трябва да разполагаш с пари, трябва да имаш лайфстайла, който те прави щастлив и така нататък. Така че първото нещо, което е свързано с продажбите, е вярването. В продажбата трябва да влезеш с една друга нагласа, различна от тази, аз ще взема парите на този човек. В продажба се влиза с нагласа, аз имам огромна стойност, която да ти дам. В продажба човек трябва да влезе с една друга нагласа, за да бъде успешна. Започвам от там, от вярата, от това, което ти е в главата, защото самите техники ще намерите купища книги за тези техники. Вероятно и това, за което говоря още сега, също има книги за него. Само, че при мен излезе от опита. В продажба се влиза с идеята да направиш нещо, което да достави стойност на човека отсреща. Тоест ти да имаш огромна добавена стойност за този човек. Това нещо, което ти имаш да му дадеш, ще му промени света, ще му реши проблемите, ще му помогне да се избъдне мечтите. Тоест ти имаш една огромна стойност, но в нашия свят всичко е размяна. Ти даваш тази огромна стойност от себе си, под каквато и да е форма, замяна на парите, които той ще ти даде. Когато влезеш с нагласата, че ти даваш огромна стойност на човека отсреща, тогава продажбата вече има съвсем различен психологически и емоционален измерител. Следващото нещо, което е важно да кажа още сега в началото, е, че никога не трябва да влизаш с емоцията, аз искам просто да му взема парите на този човек, да го измамя. Разбира се, има и такива продажбени истории, защото има манипулативни техники, с които можеш да манипулираш решенията на хората, само че аз в моята ценностна система това никога не съм го имала и никога няма да го имам. Аз искам да продавам на хората само това, от което те имат нужда. Много пъти в моята работа идват клиенти, особено такива, които са ми гледали блога, искат да работят с нас. Обаче те още не са готови. Не са на нивото, в което да наемат агенция. Бизнесът им не е стигнал до това ниво. Ние ще им изгубим парите, вместо да ги скалираме. Защото при нас е много по-добре да дойдеш с нещо готово и да те скалираме оттам нататък, да увеличаваме. А когато дойдеш още на ниво идея, съвсем в началото, просто има един процес, едно техническо време, което ние няма как да прескочим, независимо, че прилагаме успешни стратегии.
И това нещо хората не могат да го издържат в началото, защото нямат толкова бюджети. Това аз казвам, не, отказвам, че няма да работим с теб. И те започват, ама защо така аз искам да работя с вас? Аз казвам, не, не си готов, аз няма да ти взема парите. И им казвам съвсем директно, най-лесно ми е сега да ти направя договор и да ти взема парите, защото виждам, че ти искаш да работиш с мен. Само че аз не искам да работя с теб сега. Ти не си готов. Стигам до следващото нещо, което е продукта. Трябва да знаеш, че продаваш качествен продукт. Трябва да знаеш, че този продукт решава проблемите на определена група хора. Трябва да вярваш в продукта си. Разбира се, можеш да продаваш и всякакви боклуци. На нашия пазар една огромна част от хората обичат да купуват евтини неща от Китай, които откровено казано са боклуци. Не, разбира се, всички неща. В Китай се произвеждат много качествени неща. Само че по принцип това, което аз лично продавам и това, зад което слагам лицето си, искам да бъде нещо качествено. Ако е нещо, което знам, че не е окей, аз няма да отида да го продавам. Освен това, когато ти знаеш, че продуктът ти не е окей, че той няма да помогне на хората, че това, което ще им обещаеш, че продуктът ще направи за тях, няма да се изпълни, всъщност ти ще останеш с една горчилка в тебе, че си продал нещо, което не е окей. Ако, разбира се, си честен човек, който не иска да навреди на другия. Така че за мен е да знам, че продукта ми е качествен и наистина помага и решава проблем, е от огромно значение. Следващото нещо, което трябва да разбереш, е за кой точно е твоя продукт. Тоест, на коя група хора този продукт решава проблем. И съответно, какъв проблем имат те, който продукта може да реши. Третото нещо е да определиш кои са точно тези проблеми, които твоя продукт би могъл да разреши. Веднага давам пример. Например, продаваш боя за коса. На практика, боята за коса е една химическа формула, която отцветява косата. Кой би искал да се маца с нещо, което мирише супер гадно? Ами, жените, на които косата им побелява, например. На тях им решаваш проблем с самочувствието и с красотата. И макар, че годините минават, ти ги караш да се чувстват красиви отново. Тоест, когато тръгнеш да мислиш за продукта си и за проблемите на клиентите си, помисли наистина какъв е проблема отвътре, защото повечето хора, спрямо повечето продукти, не купуваме неща заради самия продукт. Ние ги купуваме, защото те са решение за наш проблем, помагат ни да постигнем определена цел или ни причисляват към една социална група, към която искаме да принадлежим. Тоест, когато мислиш за продукта и за таргет групата си, трябва да обмислиш всички тези неща предварително, за да можеш след това да направиш продажбата си много лесна. Което ме води до следващата точка и тя е, когато се срещнеш с твоя клиент, независимо онлайн или офлайн, да бъдеш слушащия. Имаш две уши и само една уста. Повечето хора правят грешката да говорят твърде много. Повечето хора, които не са се занимавали с продажби, смятат, че да продаваш означава да говориш, да обясняваш, да манипулираш човека отсреща. Не е така. Когато някой дойде при мен на среща, които се случват тук между другото, аз заставам там и започвам да задавам въпроси на клиента. Аз не искам да говоря. Искам да опозная този човек, да разбера какви са неговите проблеми, да разбера какво той иска да постигне, да разбера защо въобще е дошъл при мен, с каква нагласа е дошъл, в какво вярва, когато е дошъл при мен. Тоест, когато той идва при мен да ме разпитва за услуга, той има ли бариери спрямо наемането на агенция, защото съм имала много такива случаи, в които хора идват тук и ми се държат непристойно. Имала съм случаи, в които съм била на косъм да изгоня. Хората, повечето 40 годишни мъже, ми се правят неинтересни и аз повишавам тон в този момент, защото не е окей. Обаче човека от това означава, че има някакви бариери в съзнанието си. Може да има някакъв предишен опит, негативен с други агенции. Това се случва много често. Така че аз искам да разбера с каква нагласа идва той при мене. Искам да разбера какво очаква да постигне от неговия си проект, дори каква е мечтата му за този проект. И след това да мога да му разкажа какво ние можем да направим, използвайки неговите думи. Т.е. след като аз съм събрала цялата тази информация за него и си записвам, защото не можеш да запомниш всичко, аз мога да използвам това, което съм написала, за да му кажа за този проблем ние имаме решение в този вид. Нашата услуга, например, може да реши проблема Хикс по ето такъв, такъв и такъв начин. Когато имате информация за неговите нужди и за неговите проблеми,
много по-лесно можете да му предложите решение. Давам веднага пример. Ако, например, си имате приятел, с който се познавате изключително добре, вие знаете всичко за него, той знае всичко за вас. Когато седнете да си говорите, всичко тече, разговорът тече много лесно и всъщност няма абсолютно никакви бариери между вас. Това е защото вие се познавате. Когато правиш продажба, твоята роля на продавач всъщност е да опознаеш клиента от среща, да разбереш какви са неговите нужди, проблеми и изисквания, в съзнанието си да го превърнеш в твоя най-добър приятел, за който ти имаш решение, и тогава, когато подходиш честно, отговорно и почтено към неговия проблем с твоето решение, тогава ще се случи продажба, без да я мислиш, без да ти е трудно, без да се насилваш и без абсолютно никаква негативна емоция в тебе, спрямо това, че ти си продал нещо. Напротив, продажбата е нещо страхотно, защото ти на един човек, който има проблем, му предлагаш решение. И това решение ще промени живота му, ако решението е качествено. Всъщност, когато свържеш твоя продукт с нуждите и проблемите на клиента, които той иска да реши, тогава се затваря продажбата. Когато сваляш бариерите, които има човека за покупка, след като си го опознал, тогава затваряш продажба. За мен лично не трябва да притискаш никой да си купи, а по-скоро трябва да го привличаш към тебе. Трябва да бъдеш не нахалника, който продава, защото никой не обича да му се продава, а магнита, който привлича хора към себе си. Да направиш неща така, да ги кажеш по такъв начин, че хората да искат да притежават продукта ти на всяка цена. Например, както с Apple телефоните, въпреки че за мен брандинга им и имиджа им започна да се променя напоследък, но хората са готови да платят двойно по-висока цена за по-ниска технология, по-ниско качествена технология, само и само да имат ябълката отзаде на телефона си. Така е и с дизайнерските чанти, на които, може би знаете, аз съм изключителен привърженик. Аз съм готова да платя 10 000 лева за една чанта Шанел, само защото тя е чанта Шанел. Но тази чанта за мен е натоварена с историята на нейния създател още от самото начало. За мен тя е ценност. Обаче, обективно погледнато, тази чанта няма абсолютно никаква причина да струва толкова пари. Защото цената за нейното създаване е много ниска на база на това, за което се продава. Това означава да привличаш клиенти към себе си или, това са, разбира се, големи брандове, трудно се става толкова голям бранд. Два живота са минали, докато Шанел стане това, което е днес на Коко Шанел и на Карл Лагерфелд, който също почива наскоро. Въпросът е да пресъздадеш в съзнанието на клиента си такова решение, такова бъдеще, че той да вярва, че твоя продукт е най-доброто нещо, което може да вземе. И това най-добро нещо ще реши неговите проблеми, независимо от какво естество са, които самия продукт може да реши. Така че помислете на това, което ви разказах. Разбира се, с едно видео не може да се изчерпи цялата тема за продажбите. Абсолютно невъзможно, защото тя е огромна. Но за мен това са ценностите и техниките, които човек трябва да заложи в продажбите си. На практика ще ви кажа нещо. Ние всеки ден продаваме. Продаваме на приятелите си, на децата си, на родителите си. Ние непрестанно продаваме идеи. Продаваш на някой идеята да дойде с тебе на фитнес. Продаваш му идеята да пиете кафе. Продаваш му идеята да прекара с тебе петък вечер, отколкото с някой друг. Това е продажба. И продажби се случват нон-стоп в ежедневието ни, така че когато ги правите професионално, всъщност отпуснете се, бъдете сигурни, че имате хубав продукт, задавайте въпроси на клиента си и след това свържете точките и всичко ще е открито. Надявам се това видео да е било интересно и най-вече полезно, както винаги за вас. Напишете ми в коментар какво мислите, дали видеото ви харесва, какви видеа още искате да гледате в моя канал. Последвайте ме в Instagram, където можете да виждате какво правя всеки ден. Фитнес чаленджа също е на свършване. И така, ще се видим следващата седмица. Чао и до скоро!